Здравейте, аз съм Александър Великов от Варна Хоум Център и днес съм в квартала Спарухово, за да ви покажа един интересен, различен и много атрактивен апартамент. Останете с мен до края на клипа, за да го разгледаме заедно. Сградата се управлява от професионален домоуправител, има контролиран достъп, добре поддържани части и видеонаблюдение. А в момента се намираме във всекидневната, която е разположена на ниво 1. Снабдена с всичко необходимо за всяко едно домакинство. Имаме абсорбатор, електрически котлон, електрическа фурна, кухненски шкафове, хладилник, фризер и пералня. Насам имаме маса, на която може да се наслаждавате на вашите вечери на панорамната гледка на квартала Спарухово, с директен достъп до терасата. За тези от вас, които имат по-нестандартно и дизайнерско виждане на нещата, апартаментът, разбира се, дава възможност за преразпределение по всеки един вкус. А сега заповядайте с мен към втория етаж на апартамента. Представете си огромна спалня, която ви обгръща в кръгло пространство с 360 градусова панорамна гледка от Владиславово до Галата, на която сутрин може да се наслаждавате на изгревите, а вечер на залезите. А тази спалня е толкова голяма, че дава възможност да бъде разделена в две отделни помещения. А това е място, което наистина ще те накара да се влюбиш в този апартамент. Тази просторна и уникална тераса е истинското бюджо на апартамента, към която има достъп само собствениците на този имот. Тя съчетава уединение, уют и вдъхновяваща гледка в едно. А от тук сте само на крачка разстояние от училища, детски градини, автобусни спирки, аптеки и големи вериги магазини. И нека за последно се насладим на тази прекрасна гледка.